Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Заслушах се в моите гости, тъй като започнахме, признаваме си тук абсолютно безбой, че си говорим вече за изборите. Затова какви са наблюденията на Румяна Дечева, изборен експерт, бивш заместник-председател на Обществения съвет към ЦИК, на Ваня Днушева, експерт по изборни въпроси, и на Ива Лазарова, председател в момента на Обществения съвет към ЦИК, която е наблюдател във Враца и Монтана на тези избори. Здравейте на всички вас. Здравейте. Здравейте. Госпожо Дечева, да започнете, т.е. продължете вие. Какво наблюдавахте през изборния ден? Кое ви направи най-голямо впечатление? Тръгвайки да ви казвам, че изглежда сякаш с машините всичко е било спокойно, вие не мислите точно така. Имате въпроси? Имам много въпроси. Според мен изборният ден започна деня преди отваряне на секциите, когато беше подготовката за изборите, когато имахме отново много голям брой сменени в последния момент членове на секционните избирателни комисии. И това е един дефект в системата, който може да се оправи законово, който никой до сега не е пожелал да коригира. И е оставена една много широко отворена врата пред политическите партии да подменят до последния момент членовете си, което е предпоставка в последния момент да влязат хора, които не са подготвени, не са обучени, не са имали време да се самообучат и да организират изборите по начин, по който ние да се чувстваме очакване да отидем да гласуваме, а не в последния момент информацията за неготовност, за проблеми в организацията, да отблъсква допълнително хора. Само да кажа тук, че това явление всъщност не го виждаме за първи път. Това е всеобщо заболяване на последните, не знам вече колко избори. Винаги говорим за това. Говорих и с председателката, заместник-председателката на ЦИК, госпожа Матева, Русица Матева, беше тук в студиото. Няма как да се избегне. Явно понеже трябва някакви законодателни промени да се направят. Да. Законът ще реши ли този проблем, госпожо Нушева? И всъщност, има ли някаква симптоматика, която да хвърля съмнение над изборния процес? Не, вижте, това, което виждаме непрекъснато със смяната на комисиите, е резултати от обстоятелството, че партиите не са в състояние да мобилизират в изборния ден на хора, които да участват в комисиите. Поради тая причина те не се и съгласяват да направят промени в закона, при които да забранят замяната на членовете на секционните комисии. Но аз мисля, че стигнахме така в рамките на вчерашния ден, стигнахме един предел на разбирането за това, че може да се сменят непрекъснато хора в секционните комисии. Видяхме, че дори прехвърчаха искри между районни избирателни комисии и Централната избирателна комисия. Нещо, което не бива да се допуска като практика. Вчера видяхме и примерно реакцията на председателката на 23-та районна избирателна комисия, която казва, аз няма да слушам указанията на Централната избирателна комисия, съобразявам се с закона. Значи, в момента, в който започнем да коментираме това, на кого са законосъобразни указанията, дали трябва да слушаме, изпълняваме решенията на органа, който организира целият изборен процес, започва да се появява нов проблем. Не е нужно да се появява този проблем, защото това би означавало да нямаме, как да кажа, иерархично организиран процес, при който е ясно кой ръководи, кой на изборния процес, работата на цялата изборна администрация, кой на чии действия се подчинява, не е добра практика. Трябва да избягваме това. Иначе замяната на секционните комисии е нещо, което трябва да се прекрати като практика. Това може да стане само с закон, доколкото точно разбирам аз. Към промяна в закона и към предложение, което непрекъснато наблюдателите, предлагаме формиране на един масив от хора, които са обучени и които да служат като резерва или защо не пък като гръбнак на работата на секционните избирателни комисии. Добре. По този момент ще преодолеем един проблем. Само отиваме да дадем думата на Ива, която е на проекта на линия. Ива Лазарова, която освен председател на Обществения съвет към ЦИК има преки наблюдения като наблюдател сега последните 24 часа на изборите във Враца и Монтана. Ива, какво забеляза ти? Позволявам си на ти да си говорим. Прощавай. Здравейте. Така е всичко, от което казаха до тук и Ваня и Румяна за секционните избирателни комисии е факт.
Тук е въпрос... трябва да отбележим все пак, че не навсякъде са повсеместни смените в секционните избирателни комисии, в малките населени места. В Северозападна България също така практиката на смени изобщо не се в последните седмици изобщо не е толкова засилена. Разбира се, дойде пример от Благоевград, където от районната избирателна комисия разбрахме, че само около 3000 души са сменели от общо 6100 човека в съставите на СИК. Само 3000 души са сменени. Да, но това искам да кажа още веднъж. Ние сме наблюдавали такива смени във всички кампании, особено когато така усилено се заговори за този проблем. През лятото, например, на 21-ва в Петрич беше една от общините, в които имаше сменени над 40% от съставите. Тоест не е нещо ново, но пък води до много сериозни проблеми. Видяхме сутринта в новинарските емисии на Нова, отново от РИК Благоевград, дойде новината, че има цели общини Петрич и Разлог, които не са започнали да предават изборните книжа в районната избирателна комисия. Какво може да се направи? Вани вече спомена за този гръбнак на изборната администрация. Да, трябва това, което ЦИК, например, може да направи, защото все пак и двете в студиото казаха, че партиите имат особен ангажимент. Така е според изборното законодателство. Този ангажимент обаче не се покрива по никакъв начин, но какво може да направи ЦИК в случая? Да създаде това обучително звено, което е разписано в кодекса, то да бъде работещо, реално, през него всички, които са подадени като членове в секционните избирателни комисии, да се въведат в една база данни, да преминават циклично обучение за базовите си задължения и изисквания в изборния ден към тях, да подновяват знанията си за изборния процес, да се запознават с нововъведения, защото знаете, ние често сменяме правилата за изборния процес. Също така тези хора могат да бъдат част от фокус групи, когато ЦИК работи по информационна кампания, по обучителни материали, по начин... Тук въпросът е, според мен обаче, госпожо Лазарова, тук въпросът не е ли закона да не позволява в последния момент да се правят такива резки смени? Да, и все пак трябва да отбележим, че имаше и хора, които поради една или друга причина, абсолютно обоснователна, е трябвало да бъдат сменени в последната седмица. Това разбирам, казвам, да. Партиите обаче трябва да изпълнят ангажимента си, от който те са абдикирали, защото участват просто на избори, за да спечелят повече мандати. Добре. Но нямат никаква отговорност за организацията. Връщаме сега в студиото, госпожо Дечева. Всичките тези препоръки, които направихме, те си в последния доклад от последната мисия на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Те предлагат, освен създаването на такъв регистър, в който да бъде прозрачен, да се знае кой е там и всеки да може да се намери и да може да се самообучава. Но нещо друго, което е много важно, Централната избирателна комисия да започна да изпълнява тези функции и на регулатор. Имате предвид? Функции на регулатор? Какво направи такъв вид регулатор? Например, ето ограничение на тези възможности да бъде ясно кои са хората, които се сменят по уважителни причини. Така. Те имат право на това. Те в момента просто дават една препоръка това да не се прави, с която виждаме, че някой може да реши да не се съобразява. Има много неща, които Централната избирателна комисия може и трябва да направи, като се започне от списъците, мине се през целия процес. Друго нещо, което вие споменахте преди разговора за това как хубаво този път са минали машините, отново имаше един проблем. Вие сте имали даже проблема. Смея се, защото аз толкова оптимистично някакси усещането ми беше такова, въпреки че в някои от най-така критичните съмнителни райони не са изведнъж проработили машините, което беше странно, между другото. Това също искам да обсъдим. Да. Да, както и в центъра на София. Рано сутринта, за да гласувам, трябваше да настоявам, че има втора карта. Освен втората, има и трета карта. Беше ми дадена карта, с която беше гласувано, вероятно, когато са пускали машината.
Но така или иначе, ако ние си знаем точно правата, аз съм убедена, че ние можем да си ги постигнем. В крайна сметка гласувахте както вие. Гласувах с машина без никакъв проблем. Малкият проблем беше след гласуването, че сгъвайки разписките по начин, по който не бях погледнала, а вижда се, за кого съм гласувала. Дамите в секционната комисия се обърнаха, за да не се види, да не гледат към гласа ми, защото номера се виждаше, прозираше. От нашите наблюдатели във Франция, например, знаем една от трите машини в посолството ни в Париж не е проработила, но другите са работили и хората са чакали на опашка, за да, да гласуват на машина, не с хартияните бюлетини. Има едно доверие в машините, то е напълно, от моя гледна точка, то е напълно оправдано. Но в същото време имаше кампания, подкопаваща гласуването с машини преди изборите. Да, да, да. И ние като погледнем кои са хората от всичките политици, лидери на партии, кои гласуваха с машина и кои гласуваха с бюлетина, си правим и извода и там има едни съвпадения в териториите, в които едни партии получиха масирано гласове. И какво е спря машинното гласуване? И спря машинното гласуване. А там за тези казуси, да, госпожо Нушева, да, дайте да го обсъдим това. Вие какво имате като информация точно за тези тя информацията е получена чрез медиите. Търсих тази дума чувствителни така секции. Информацията на практика получена чрез медиите. Не сме имали наблюдатели точно в тези секции. Освен в една, в Севлиево имахме наблюдател, който посочи точно това, че още веднага с първия опит да бъде използвана машината, бяла разписка неотпечатана пуснала и веднага решението на Централната избирателна, на секционната избирателна комисия, извинете, е било да се премине към гласуване с хартиени бюлетини. Сега прави впечатление, че това е в така наречената рискова секция. Да. Още нещо, което вече чрез медиите можеше да се види в рамките на изборния ден, че има по-голяма концентрация на случаи с премахнати машини, отказали по неясно какви причини, в Благоевградско, в Хасковско. Някакси натрупване на случаи в тези два избирателни района имаше, което поставя въпроса дали ЦИК ще направи проверка на това какви са причините. Ние ще попитаме. Да, какви са причините да не бъдат използвани така тези машини. Защо се получава така, че отпечатват наполовина бюлетини или празни бели бюлетини? Някой дръпва ли бързо бележката, при което се блокира машината и оттам нататък вече заявлението е тая машина не работи? Или пък има случаи, при които всъщност машината блокира, идва техника, рестартира я и тя тръгва. Така че трябва да се види какво се случва с тези машини. Те не са, ако видим в рамките на вчерашния ден, не са кой знае колко много за цялата страна, пак са под 1%, но е важно да имаме яснота за причините. Добре. Защото когато няма яснота, започват спекулациите и използването за, така, дори като част от предизборната кампания, видяхме, че се използваше темата за или против машинното гласуване. Да, mm-hmm. Така беше наистина. Пък на нас ни е много трудно да обясняваме и да връщаме доверието в изборния процес. На последно място сме в класация световна при това за доверие в изборния ни процес. И то именно заради тази риторика, която много добре подклаждат и дъвчат политиците почти ежедневно. Но това ще продължим да говорим и по-нататък. Вероятно има нужда. Сега, госпожо Лазарова, финални думи от вас. Искам да добавя нещо за машините. На местата, на които наблюдавахме и точно в тези чувствителни секции в Северозападна България, в Хасково имахме наблюдател, там машините просто не бяха използвани. Дори не става въпрос да бъде изведено от употреба. Има секции в Берковица, 3 или 4 на брой, в които има 5 подадени гласа от общо 1000 подадени. Така че същото е в Хасково, същото е в Сърница, например, която знаем, че като община беше мястото, в което след въвеждането на задължителното машинно гласуване, те бяха рекордьори по най-много хора гласували в секцията в изборния ден с машина. Тоест, нали, тук става въпрос за начина, по който партиите водят диалога за това хартия и машина, за начина, по който
свободно или не господавателите подават своя клас. Както стана ясно от информацията на Централната избирателна комисия, в рамките на около 1% от машините са били изключени, което не е повече в предишни избори, но искам да завърша с това, че още по-голямо значение има вече анализа на Централната избирателна комисия, за който те говорят, да бъде публичен и въпреки, че, както казаха вчера от комисията, той не дава еднозначни отговори, стъпка в правилната посока ще е да се задълбочи. Такива са и предложенията както на неправителствените организации, така и на Обществения съвет към ЦИК, още след изминалите избори през юни. Ще очакваме. Благодаря ви много за това включване, макар и от разстояние. Дами, всъщност, какво следва от тук нататък? За какво трябва да имаме фокус и внимание насочено? За мен фокусът трябва да остане в това, защо не гласуваме толкова голям процент, какво може да върне доверието. И категорично това ще мине през пълен анализ. И тук отново се връщаме към функцията на регулатор на ЦИК, не само по отношение на машините. Ами трябва да видим защо хартията ли беше проблем, машините ли, макар и 1%, да видим защо имахме проблеми. Да видим какво се случва с онези секции, в които медиите показахте как има хора, които не знаят нито какви избори имаме, нито за кого точно гласуват, но знаят номера, с който отиват да гласуват. Къде се намират тези секции? Къде се намират тези компактни и да добавим групи население? Да. Видеонаблюдението, понеже как изведнъж видеонаблюдението се накъсва на някой? Нещо се случи. Да, нещо изведнъж се случва и отново и не имаме едни съвпадения. Място, където имаме сигнали за купуване на гласове. А после това същото място съвпада с места, където нещо става с машините. Пък и на същото място не работят и видеонаблюдението. И се сменят членовете на комисиите. Моля? И се сменят членовете на комисиите. Тоест, не имаме всички предпоставки, прокуратура, следствие и всички останали. После машините са най-виновни. Да, и накрая. Но всичко трябва да се изчиства. Всичко, което е проблем, и нека да знаем истината. Просто да знаем толкова са били грешките, толкова са били недобросъвестното, да има някакво решение за онези недобросъвестни членове на СИК. Но и партиите трябва да поемат отговорност, но категорична отговорност през всичките си представителства от Централна избирателна, районна избирателна и секционна избирателна да носят отговорност за това, което правят техните хора. Партиите трябва да бъдат извадени и хората, лицата, които не са свършили работа, да знаем те да кои бъдат, са. Това те беше да бъдат, покрай спецакциите за купуване на гласове. Ние знаем кой действа на терен, не знаем кой е отгоре, който има нужда така от това купуване. И в финални думи, госпожо Душева. Това е ред на мисли, да, искам само да потвърдя. Ключа към решението е практиката на политическите партии. Ако те продължават по един недостатъчно добросъвестен начин да участват в изборния процес, всички действия на така наречената изборна администрация ще са в малка или по-голяма степен компрометирани. Изчистването на проблемите в изборния процес и връщането на доверието минава през това партиите да осъзнаят своята роля за това, че незаконосъобразното въздействие върху изборния процес после се връща като бумеранг към тях. Не знам дали това ще ги притесни, ако трябва да съм честна. Но появява се на терена популистски политически субекти, които усложняват картината. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Точно за това ще си говорим след новините, уважаеми зрители, за това как се усложни картината и този толкова фрагментиран парламент, дали ще даде стабилни и устойчиви формули за управление. Като казвам формули, допускам не само една с оглед на броя на участниците на политическия терен, но всичко това след новините. Сега 10:05, новините, всичко, което се случи до този час, по-важното от страната и света, гледаме и слушаме сега.